Здравей, България, в минутите след 9 от днес известните с многото си благотворителни инициативи близнаците Теодор и Валентин Цветкови влизат в едно ново предизвикателство и то е маратон, плуване и бягане в местност край Русе. За 7, оттам започват. И за 7 поредни дни ще трябва да преплува единия 280 км, а другия ще пробяга 280. Единия плува, другия бяга. Има обаче цел. Кауза. Така те ще подкрепят кампанията на УНИЦЕФ в България, образование за всяко дете, а целта е да се съберат пари за създаване на образователна платформа в подкрепа на децата с увреждания, техните учители и, разбира се, родители. Необходимите средства са 400 000 лева. Сега повече от Наталия Йорданова. Добро утро! Здравейте, това е местността Текето, езерото Липник. Преди минути буквално Теодор излезе от езерото, за да си говорим. Валентин спря своето бягане в гората зад нас. Тук на това място ще протече това 7-дневно предизвикателство. За тези млади мъже, знаете, че Теодор стана рекордьор на Гинес, когато тук преплува 10 км с една ръка привързана към тялото, за да събира пари за изграждане на плувен комплекс. Двамата съвсем наскоро пък ги видяхме, когато мотивираха на велоергометър 1-24-часово каране всички хора, които се борят с коронавируса. А преди това пък събирахте пари за жените, които страдат от рак на гърдата. Но първо, добро утро, кажете ни как се чувствате в момента. В 4 часа започнахте маратона. Как сте сега? Ентусиазиран да продължим следващите 6-7 дена. И да видим какво ще стане. Ти как си, Тео? Мокър си още? Е топло? Супер, сам ще успея. Кажете ми сега, защо точно УНИЦЕФ и тази кампания, Валентин? Ами, самата организация е много сериозна. От много години е сред нас. Помага на много каузи и общо взето ни грамна с тази кауза, която е за деца с увреждания и специални потребности, защото те наистина са отхвърлени от обществото. Не получават еднакво образование и вие сами знаете, когато отидете на някое ново място, дали училище, дали на нова работа, как се усеща едно такова не си на мястото си. Само че с времето хората те приемат и се приобщаваш. Но за тези деца това не се случва и УНИЦЕФ мога да направи това е да е реалност. Платформа за обучение, която да помага и на техните учители и родители. Тео, кажи ни сега, как ще протече в тези 7 дни? Какъв е графика? Започнахте и двамата тази сутрин рано. По колко часа на ден? По колко километра на ден? Ами аз ще плувам 40 км на ден. Брат ми също. Надявам се 12 часа на ден да плувам, 6 на 6. Тоест ще почиваш, имаш малко време за почивка, след което влизаш отново във водата, без значение какво време на денонощието е, така ли? Да, ами ни гледаме да влизам във водата, тази вечер влязохме в 4. Колко е температурата на водата? Ами сега сутринта беше към 24 градуса. Плува се спокойно, все още времето е топло? Да, за мен още не е студено. Валентин, ти бягаш в гората. Има ли някакви препятствия, нещо, което е трудно преодолимо и как се подготвяхте? Добре ли сте тренирани за този маратон? Все пак 7 дни не е малко. Ами, добре сме подготвени душевно, психически, физически. Това вече с течение на времето ще разберем. Препятствията, това е, че не предвидихме, че в терена ми има много голяма денивилация. Има 3-4 км денивилация. Аз правя обиколки, което прави бягането ми по стръмни участъци. Но както виждате, езерото има своята зелена покривка, която загъва брат ми през цялото време. И той има сапорт, ти? Аз също ще имам сапорт. Приятели ще идват да бягат. Един русенски клуб също ще дойде да ме подкрепи. Войчо ни също ни подкрепи днес, защото буквално в 4-5 часа преди самото влизане го попитахме дали ще може да ни придружи с каяка. Всъщност да, Войчо, вие в каяка с теб. Какво носите в каяка, за да успееш тия 6 часа да издържиш? Все пак трябва да си поемеш въздух, нали? Ами вода и банан най-вече. Това ми е за подкрепа. Да. Добре, кажете ни сега, как хората да разберат по какъв начин се превеждат пари за тази кауза? Какви са вариантите? Ами на първо място може да влезете в УНИЦЕФ
сайта им unicef.bg, там да отидете на една от кампаниите им, която ние подкрепяме, образование за всяко дете. Там има бутон Дари и може да дарявате онлайн. Освен това има и SMS платформа, може да видите в интернет или на Facebook страницата ни Теодор Цветков. The Dreamer. Благодаря ви. Какво си пожелавате за тази една седмица? Какво си пожелавате на себе си и на тая кауза? Ами, на първо място да може да подпомогнем каузата, на второ, много да успеем. Аз искам да пожелая на хората да бъдат все по-усмихнати и да се опитат да бъдат по-добри. Както виждате, едни страхотни пожелания от тези двама млади мъже, чието маратон започва днес и продължава до края на седмицата. Всеки от тях ще преплува или пробяга съответно 280 км за платформа на УНИЦЕФ, която да подпомага деца с увреждания. Който желая, както разбрахте, може да дари. Успех! Стискаме палци да изпълнят този маратон. Много са си 280 км. Те някой каза, че за шофиране са много. Представи си за плуване или за бягане.